could ride on the stars. You could do anything if you dare. Можеш да постигнеш всичко, ако дръзнеш да го направиш. Бубето може да постигне всичко. Страхотно изпълнение отново. Толкова ги усеща тези бухалки, толкова от сърцето й излизат. Благодарим ти, Бубе. Благодарим ти за това, което направи на този терен. Даде сърцето, душата си. Бори се във всеки един миг. Истински боец. Класа, женственост, красота. Само можем да... Хубави неща можем да говорим след такова изпълнение. Вълнуващо за нас. Имаше уникални ситуации, които тя спаси, пребори се. За нас беше чиста емоция, за нея беше и мисъл да внимава със всеки елемент и връзка между елементите. Абсолютно.